Pai, eu sei que eu tô Да, ето пато ще кара, виж. А тия хора добре ли са? Нормални ли са? Ови, майка си, баща си, 10 годишно дете. Ето, вижте погас на колата, той не знае да кара. Ма няма ли полицаи да ги видят? Господа, най-вера ще ги видят. Да го стигне, до край да го натисне. Ако така кара, ще стигне утре до тях. Той брат ми на 10 караше, ама баща ми го пише.